Днес ще говорим какво е SSL. SSL, който се разшифрува като Secure Circuit Layer, представлява протокол, използван за осигуряване на защитена връзка. Той играе критична роля, защото никой не би желал личните си данни да бъдат компрометирани или хакнати докато използва интернет. Тук SSL предлага решение, осигурявайки защита на информацията чрез мощно криптиране, което не може да бъде дешифрирано или разбрано от непозволени трети страни. Вероятно сте забелязали иконата на Container до URL адресната лента, това е знак, че уебсайтът ползва SSL сертификат. Алтернативно, ако URL адресът започва с HTTPS вместо HTTP, това също оказва, че сайтът е защитен. S означава Secure или сигурен на български. Например, ако сте онлайн бизнес и приемате плащания от клиентите си, трябва да имате SSL сертификат. Никой не би предоставил информацията за кредитната си карта на уебсайт, който не е защитен, а това означава, че ще останете без продажби. SSL функционира като криптира информацията, докато тя пътува през интернет. Когато посетител въведе URL адреса, защитен с SSL, в браузъра си, уеб-сървърът установява криптирана връзка. В случай, че някой се опита да интерцептира тези данни, ще види само бърканица от знаци, които са изключително трудни за разчитане. Ако все още не сте инсталирали SSL сертификат, ето няколко предимства, които биха ви подтикнали да го добавите към вашия уебсайт. Подобрена сигурност с наличието на SSL сертификат, вашият уебсайт ще осигури по-защитена връзка, тъй като всички трансфери на данни ще бъдат криптирани. Това ще ви предпази от злонамерени атаки. Подпомагане на брандирането, SSL сертификатите добавят повече доверие и надеждност към вашия бизнес. Ако сте бизнес, който придава голямо значение на сигурността на своите клиенти, повече потребители биха предпочели да се възползват от вашите услуги, ако можете да гарантирате безопасна транзакция. Подобряване на SEO-ранга, ако се опитвате да се класирате по-високо на страниците с резултати от търсенето в Google, трябва да знаете, че Google предпочита уебсайтове с SSL. Така че инсталирането на SSL сертификат на вашия уебсайт може да подобри вашия SEO резултат. Повече трафик и продажби, клиентите биха били посклонни да правят покупки от вашия уебсайт, ако имат доверие в него. С поддържането на безопасен процес на покупка, можете да успеете да увеличите продажбите си. Допълнително, SSL защитата ви позволява да съхранявате потребителските данни по сигурен начин, което е критично при защитата на личната информация при създаване на акаунт. Сега, когато вече разбирате какво представлява SSL сертификатът и защо ви е необходим, не се колебайте да го инсталирате, ако все още не сте го направили. До следващия път!